Добре дошли в моят YouTube канал. Днес ще ви покажа моята тренировка за гърди и трицепс. Започвам с първо упражнение лежанка с лост и правя 5 работни серии, от които правя първите 3 най-тежки и се стремя да направя поне 3 повторения на тях. Като за мой късмет успях да направя даже 4 повторения, четвъртото доста измъчено, но успях да го направя абсолютно сам. И правя още 2 серии на 160 кг, от които успях да направя само 3 повторения, но това е супер, защото таргетът е постигнат. Ето и това е третата работна серия. Ако сте изгледали видеото ми в TikTok, Facebook и Instagram, в което казвам, че ще ви покажа тренировката, ето я, това е тя и тук сега ще ви обясня абсолютно всичко, защо го правя и как го правя. Тук преминавам към следваща бак-оф серия на 140 кг и се стремя от 3 до 6 повторения да направя. Нали, това ми е таргета. 3 е минимума и 6 е максимума, но както забелязвате на 5 повторение се затиснах. И тук не съм записал последната бак-оф серия, която е на 120 кг и правя десятка. Идеята е на първите 3 серии да ги правим с elbow wraps, за да можем да изградим повече сила и да свикваме с по-голяма тежест, защото както знаете те стабилизират доста лактите и съответно можем да дигаме повече килограми, за сметка на това е и по-безопасно. И следващите бак-оф серии, които правя, са на 140. Гледам да направя с някаква тежест, с която мога да направя от 3 до 6 повторения с пауза за сила в мъртвата точка и последната е главно за пъмп и за експлозивност с по-лека тежест и тя ги правим без elbow wraps за по-чиста сила. Тук вече преминахме към второто упражнение от тренировката, което е горна лежанка с дъмбели и правя с най-тежките дъмбели в залата 3 серии по 10 повторения на 43 кг дъмбели. Като цяло дъмбелите са ми доста слабо упражнение, защото не ги изпълнявам и както забелязвате техниката ми не е перфектна, но пак е достатъчно добра, за да се предпазя от контузии. Идеята с това упражнение е да акцентирам повече горната част на гърдата, понеже предимно приоритизирам горна лежанка с лост, но реших този път да разнообразя, в което няма нищо лошо. И тук преминавам към трето упражнение за тази тренировка. Кофички с допълнителна тежест на успоредка. Правя първата серия максимално тежка, понеже да използвам колкото имам сила в резерв. И тук преминавам към втора работна серия с 40 кг. Съответно свалих товара, за да мога да направя повече повторения за по-добър пъмп и по-сигурен растеж. Тук вече не работим само за сила. И направих 7 повторения и за сметка на това ги правя в дроп серия на тази машина за долна част на гърдата, с акцент върху долната част на гърдата. И тук гледам просто да доизпомпя самите повторения, за да вкарам максимално кръв в долната част на гърдата. Целта ми с тези тренировки е да ви покажа, че може да се тренира и за сила, и за мускулен растеж и да ги съчетаем и двете неща. И тук преминавам към последно упражнение за тази тренировка, едно завършващо упражнение за трицепс, което го правя също в дроп серия. Това е една дроп серия и правя разгъване пред тялото. Стремя се да го правя чисто и контролирано, докато не усетя доста силно парене и горе-долу не стигна до отказ. Но се стремя да не стигам до пълен отказ, за да мога да си завърша качествено цялата дроп серия. Тук вече усещам, че имам още няколко повторения в резерв и ще стигна отказа и затова решавам да премина директно към разгъване зад глава с въже. Ето това е дроп серията за трицепс. Тук акцентирам повече върху дългата глава на трицепса, защото разтягаме трицепса зад главата. И така направихме движението и пред тялото и зад тялото. И разбира се, ако ви е харесало това видео, не забравяйте да се абонирате.